Почвам. Не бе, чуш си поръчал агнета. Почвам. А да видим докъде ще ръба на твоята нервна система. Обичам те. Обичам те до тук. Ето тук е. Дай, колега, дай. И кажи кога. have a pen. I have an apple. Look, apple pen. I have a pen. I have apple pen. Look, apple pen. Apple, pegel, lupaj, apple. Lapaj, papaj, pupaj, pegel. Lapaj, papaj, pupaj, papaj, lap. Apple Pen след това. Apple Pen, няма папа и лапай. Pineapple Pen. Това е ананас. Apple. Ябълка. Пен. Химикал. Е пенясъл пен. Pineapple Pen е ананас. Какво? Ананас. Pineapple. Pineapple. Да. Това се пее, а не пепъл, папъл, апъл, лапъл. Разбираш ли? Да, Ти това не е знаеш лапъл, английски. пегел, лапъл, пен. Това няма никаква еротика в тази песен. Как Добре, това съм аз, това си ти. Аз съм в ти.